Днес, още в часовете преди обяд, на много места в северо-западната половина на България ще има краткотрайни валежи от дъжд. Към края на деня вече и на други места в страната и в по-южните райони ще има места с валежи от дъжд. Възможни са и грамотевици. Вятърът също ще се усилва. Днес ще остане много топло за първият ден на април. Температурите след обед в повечето райони ще бъдат между 18 и 23 градуса. И утре ще остане доста топло за началото на април. Утре местата с дъжд ще намалеят, ще има и утре усилвания на вятъра. Новата седмица ще ни донесе рязко понижение на температурите, валежи, грамотевици. Дъждът ще започне да преминава отново в сняг. Тази събота продължава. Останете с нас!